Здравейте, мили приятели! Името ми е Надя Кръстева, аз съм оперна певица, метосопран и искам от сърце да ви поканя да изживеем заедно едно прекрасно, невероятно шоу, светлинно и визуално шоу, наречено Опера де Море. Неговата премиера ще бъде на 19 декември в зала Арена Армеец. Моите колеги и аз ще пеем и играем за вас. Елате да видите най-известните опери на Верди, Пучини, Доницети, Леон Кавало и Бизе и да се насладим на невероятната музика.